си ще гледате това видео, днес ще поигра малко Color, като начало на първи епизод на Mini Games. Да. Ще знам също тази. Падни. Ти падни. Йеп. Не? Да. Какво? Тази ли? О, fuck yeah! Моля те, падни. Па също. Къде е та, бе? Къде е та, бе? Защо не падна? Fuck you! Падни! Не! Падни! Мръдни! Падна. Така се същото блокче. Времето че бая бързо. Как не падна? Само се посмям да дойдеш при мен. То свърши вече, аз победих. Аз победих вече, за какво играя? Аз победих, за какво играя? О, боже. Аз победих. Що играя? Fuck yeah! Шагайте малко. Се затворя вратата. Това работи. Не знам, ще видим. Вижте, има хора, път никой няма тук. Кой да ги кара? Ще няма хаден сик, а? Заради казах. Fuck you. Паркур. Ну, Quake. И пак можно. Окей. Време да путе. Ахаха. Добре. Ще снайпвам. Fuck you. И пък знаеш ли, ако ще се кача на едно място, ако ти фанеш, гледам, ще ги целя. Пирас. Кой стрелява? Няма стреляш, момче.
Почна да ми лагва. Fuck you! Не е честно. Много целя, бе. О, да, кел. Какво? Кой? Къде? Защо? С какво? Как? О, там видях един. О, въздух. Мръзка да стана последен. Добре, качих се нагоре. Скалата. Кой бе? Няма страшен чек. Къде то? Никога време влезнах. Поне на втори шаг да съм. Айде още не. Точно да почитам бутона. Ей, кой стреля? Няма стреляше. В Фейсбук ме бяха питали едно нещо, кое е най-странното за теб, което ти правиш. Аз го правя всеки път, когато снимам хора. Стоя сам в една стачка и горе пред камера. И докато стоя на компютъра и целя някой изрод. Това е най-странното нещо. Дай. Гумбя! Тъпа мутика, шо не стреляш, бе? Кто не ме видя? Кой? Ла! Тига хората правят по 100 кила, аз толкова си мога. Аз 15 кила не мога да направя. Примерно, ако аз започна да правя килове, нали, ако другите не могат, само аз мога, трябва да ги убивам. И ако го на 15 или 25, ще мине 2 екипа. 2. Повече дори. Мрете, бе. Ау! Ау! Благодаря ти. Това е всичко. Топче файн. Заби сървъра. Как ми тича ми? Рич. Да вас! Fuck you! Fuck you! Добре, втори съм. Fuck yeah! Това си чекал. Това си неуспешен чекал.
Ей това е. Ей това е. Ей това е. Ей това е. Гений, не свата да убива въздух. Оу, докато бяга във въздуха. Пич, голяма. Гений, доня 20 кила. Искам да се вчера, моля, бе. Моля. Моля, бе. Искам да се... Поне веднъж. Моля. Къде е Гош? Гошо, си такъв! Атка. Нещо така почна да се чебе. Аре, стига, бе, ти файн. Fuck you. Охо-хо. Охо-хо. Ей! Стига де! Пидерас. Добре, бе. Добре, това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Поставете на лайк, коментар, ако може. Най-малкото един subscribe да оставите. Те за още. Следващия път можем да играем на Hide and Seek с приятели. Да, с приятели. И да, надявам се да ви е харесал клипа. И айде, чао.